'cause every time you touch, I feel the static, and every time we kiss, I reach for the sky. Хей, какво са хора, аз съм Над и добре дошли в това видео. Преди да започнем искам да кажа само, че може да ми пращате фенартове и така нататък, които толкова много ме мъчихте. Ще оставя Фейсбука долу в описанието, просто ако искате да ми пратите нещо, което да го добавя в следващия клип, нали, разбира се с името ви там, така нататък, да се похвалите на приятелите, че ми в мой клип. Ще оставя Фейсбука ми долу в описанието, просто там правите каквото правите, пращате ми го в Фейсбука. Ви има в клип. Между другото едно нещо. Има някакъв пич, който доста ме кефи. Смисъл, малък ютубър е, пише се It's5D. Мисля, че така ме се произнася името. Честно казвам, не го познавам, нямам никаква връзка с него. Просто клиповете му ме кефът. Принципно не правя шараути е така по време на клип или като цяло шараути, но канал му ще бъде долу в описанието. Доста добри истории прави. Поне според мен. Това е. Нека направо започнем с днешната тема. Това няма да е история, както има нещо, което искам да поговоря, нещо, което би исках също трябваше да направя клип доста отдавна, както аз знах, че това ще се случи. Това е именно както сатирата трендна, така ще тренднат историите на практика в България. И не говоря само за това, че ще тренднат. Говоря за това, че нали, както с сатирата, ще се сменят контентите, т.е. за някакъв период от време, докато не разберат всички, че не е толкова лесно и това, че не се получава на всеки просто да разказва разни простоти. Ще се сменят ютубъри, както казах, ще има нови ютубъри, които да правят истории, както на практика беше с така наречената сатира. И общо взето, не мисля, че ще бъде точно като сатирата, както тогава се завъртяха доста драми. С историите, аз лично до сега не съм бил в никаква драма, т.е. много лесно си да се почне драма, в момента има толкова много хора, които просто ме дразнат. Може да се почне така много лесно. Така, и това не е клип, в който ще се оплаквам как ще има други ютубери, които да разказват истории. Той в момента единствените, които аз знам, които така ми харесват историите. Това сме аз и Лагаров, които на практика каналите си направиха един от двамата само за истории, така че, т.е. моя поне. Но как ще е? И още ето не правя това видео, както каза, за ви се оплача или нещо от сорта. Не знам. И като стана дума за истории, това, което ще да кажвам е, че ще ви покажа някои от нещата. По-скоро някой ще ви кажа какво по-точно трябва да направите, за да направите една смислена история, като моята, като тази на Лагаров, като тази дори мога да кажа It's5D, както лично мен много ми харесват историите, които той качва. Така че, да, първото нещо, което е най-важното, не си измислите истории, пичове. Тоест, ако ще разказвате история и ще си измисляте, по-добре не дейте. Първото, което е, ще ви отнеме твърде много време. Аз лично не съм се опитвал дори да си измислям истории. Защото си замислете само колко е трудно това нещо. Ти да си измислиш история. Първото, което е, ти трябва да си измислиш какъв да е сюжета, какви хора да има, какво се случва, след което трябва да лъжеш просто без спиране, 10 минути, поне в моят случай са около 5-7 минути някъде лъжа след лъжа и така нататък. Като цяло аз лично не мисля, че мога да се справя с такова нещо, така че не знам, по-лесно ми е като цяло да си разкажа истинската история, отколкото някаква фалшива. Следващото нещо, което бих искал да поговоря, това е нещо, което наистина много хора, които в момента се опитват да правят истории, виждам. И повярвайте ми, аз гледам много повече малки ютубъри, отколкото големи ютубъри. Както големите на практика няма какво да ми предоставят нещо ново, докато от малките е малко по-неочаквано, честно казано. Тоест мен на практика, когато аз започнах да правя истории при около 4-5 месеца, никой не ме знаеше, буквално никой не знаеше какви са тия клипа, които качвам. Така че да, ето мен сега. И общо взето, това, което е така много голямо нещо, което аз не си много обръщам внимание по време на клиповете, е тези дранщите звуци, като сещане и всякакви такива цяло монотонни звуци, които принципно правите. Когато не знаете какво кажете или просто по навик. И аз също ги правя, просто предполагам не забелязвате така, както режа доста пъти някои от нещата. Повярвайте ми, иска малко търпение, т.е. не е нищо трудно, просто намирате ги, слушате си клипа, махате това, което не ви трябва. Всичко е добре. Следващото нещо, което доста наистина от вас ме питат е над с какво снимаш, твой ли е геймплея и цяло всичко с бакграунда на самия клип на практика. И това, което аз лично мога да ви кажа, няма никакво значение, буквално. Както виждате, имам клипове, на които просто влизам и цъгам в някакви CSGO сайтове и не, това не е само за да им взема парите. И общо взето няма значение на какво цъкате. Може да цъкате на Terraria, ако искате, може да цъкате на Minecraft, на Roblox или как се произнася.
Можете си играте на каквото си поискате буквално. Тоест не геймплей ви е важен, важно е това, което разказвате. Както виждате, аз лично ползвам CSGO, Surf или Call of Duty, Overwatch. И това, което de facto вие трябва да напишете е просто в YouTube говоря, както геймплея не го правя аз. Първото, което е, аз лично геймплей няма как да направя. Тоест аз лично не съм толкова добър в някоя игра, че да направя геймплей. Затова просто това, което трябва да направите е влизате в YouTube и пишете Free to use gameplay и просто взимате го, теглите. Следващото нещо, което доста хора ме питат е как си снимам самите клипове, смисъл за записване и така нататък. Следващото нещо, което доста от вас ме питате цяло как си правя самия клип, т.е. какво го обработвам и така нататък. Затова реших тук да ви дам един съвет. Запишете си ги отделно или поне ако ги записвате едно към едно, т.е. геймплея, докато снимате, няма да стане. Тоест, ако... Защото трябва да се фокусирате като цяло в едно. Или това ще е геймплея, или това ще е което говорите. А в повечето случаи, когато правите сатира или не знам, някакви новини, както правят и аз и Искрен, трябва да сте фокусирани върху едното нещо. Не да играете и време да говорите. Така че просто отделяйте си ги, направете първо геймплея, после направете как говорите на практика и после ги сравнете, в смисъл съединете ги с някаква програма, както казах, не като снимането на геймплей, нали, да ги синкваш, т.е. да стане някакъв синхрон с това, което говориш и това, което играеш. Просто правиш геймплея, взимаш това, което говориш, плясваш го, готов си, не се занимаваш. След което искам да ви кажа няколко неща, които са за така ютубърите, които нямат тази възможност, как да правят качествени видеа, в смисъл не качествени видеа, но видеа с добър звук, добра картина и така нататък. Това, което аз лично правех и правя все още и на практика използвайте си телефоните, бичове. Смисъл, предполагам повече от вас това го знаят, но аз лично това го използвам от сигурно 2-3 години, ако не и повече. И както виждате, самото качество на звука няма абсолютно никакъв background noise, освен ако до мен не шуми климатик или съседите не са се пообъркали или детската градина до нас не е отворена. Така че използвайте си телефона. В смисъл, мисля, че всеки един нормален телефон в момента би трябвало да има, да знам, запис на глас, нещо от сорта. Просто се пишете гласа, да си го прехвърлите на компютъра и вече имате буквално перфектно аудио с телефона си, без никакви микрофони, давате излишни пари. Някакви простоти буквално. И качеството, което получавате също е много добро, така че не виж, че има някакъв смисъл да си купувате микрофон за 200 лева при положение, че си имате в джоба на практика. Следващото нещо, на което аз лично обръщам много внимание по време на гледане на клипове, не само истории и всякакви такива коментари, като цяло клипове, но и на гейминг клипове, влогове и така нататък. Това именно опитвайте си като цяло да звучите възможно по-позитивни, мотивирани и да знам, по-добре като цяло да слушате. В смисъл, никой не иска да слуша някакъв пич, който мърмори и говори някакво тъпо и тъжно. В смисъл, аз лично поне не харесвам такива видеа. Разбира се, някой може да харесва, къде не знам. Но опитвах цяло да имате някакъв по-такъв забавен глас, в смисъл, не глас, но говорене. Тоест, да. И цяло това са нещата, поне които аз правя. Ако имате някакви въпроси, нали, питайте ме долу в коментарите. И общо това беше от мен. Ако видеото ви е харесало, не забравяйте да го харесате, се абонирате. И също така можете да се абонирате за It's5D, ако клиповете му ви харесват. Според мен наистина са доста добри. Така че благодаря, че ме гледахте. Аз бях Над и си в следващото видео. Чао!